всичко е взаимно. Чакай, нещо не е наред. Нещо ти кажи. Имам нещо за теб. Постави го тук. Вече ти е по-леко, нали? Затвори очи. Сега ще ти завържем очите, но не се притеснявай. Слово. Не стоиш тук, а утре изчезваш във времето. Влез в него и ще разбереш за вечността. А ти помниш ли ме? Винаги съм бил около теб. А сега... Сега времето ме остави тук. Виж, красиво е. Ние сме във времето. Той е вътре в нас. Вярвай във времето. Особено когато той ти казва не. Върви, нямаш време. Thank you.
седни. Взима дъщеря ми. В друга къща. Няма да има. Нека тръгваме.